Ти не знаеш, що ще е цивилизация. Цивилизацията изисква едно момиче или една мома да бъде отворена, да приказва франшман с един кавалер. Не трябва срам. Срамът показва простотата. Аз вярвам, срамът е честа на едно момиче. За една цивилизирана димуазела срамът значи нула. Нито има идея за срам. За нас срамът е голямо нещо, господине. Видите ли българските майки какви мизерабели идеи дават на дъщерите си? За такива стари бранчии! Холера, холера само! Браво, Деметриус, браво! Негова милост има резон. Чакай, че се е доста. Такивата стари спират прогреса на цивилизацията, която изисква персоналната и индивидуалната либертация. Не трябва срам, не трябва страх. Всички нации в Европата са пригърнали днес цивилизацията, само вие българите не искате да се конформирате и модификирате. Вие трябва да не слушате старите раздиви глави, а да гледате напред към прогреса на цивилизацията. Вие трябва да имитирате нас, европейци, които визитираме града ви, да се запознавате с нас и да слушате нашите инструкции, да гледате как се носим, как седим, как приказваме, как ядем и пием. И вие тъй да се носите, тъй да приказвате, тъй да седите, тъй да ядете, пиете. Виж, Марийке, аз не ти ли казвам? Слушай сега. Разумя ли? Разумях да станем на маймуни. Ах, мусио, колко желая да отида на Европата. Познай аз. Мадемуазел, и това е възможно, стига да го желаеш от сърце. Да има приказка, мусио. И още и утре да тръгна. Птита ми, там ще... Маше, ранец, бъди сигур, как ще видиш скоро Европата, стига да се оставиш на моето диспозирание. Ах, дано. Не ме разумя. Аз те обичам като моя сестра. Па за това